Здравейте, тук ние сме Дули и Мати, музикалния реактор на YouTube. Yes. Здравейте, бацки и мацки, и добре дошли в нашото прекрасно ново студио. Добре дошли. Добре дошли. Директно се фърляме към реакцията. Днес тримата матадори. Вие, както знаете, ние сме под канала на Вирго и няма как да има песен с Вирго и да не сме реагирали на нея. Сега ще станем и под канала и на Търфа и нещата ще си дойдат на място. Музика Емил Търфа, Секта и Вирго от Mixing JS-ката, мастеринг Дейв Къч. Кой го е правил? Стреско, каква изненада. Окей, да, и всяко са направи ти изводи. Значи, ако има дел тон на тази песен, трябва да има вълк. Ще има мазане. Трябва да има вълк и чак Дамян няма да идва. Чакай, аз ще оправя ските. Пускай. Мамо, живота ма дърпа. Дай газ, мой брояча превърта. Ей, шматки. Чакай, никой да не мърда. Идвам с моите на балон, леле малеле. Вечер си с нас, биби, Без това говори. Абе, наборе ще пием или да, добре. Зек, да, домле. С моите балкански братя на маса. Беге рапа и трапа сме ми. Емо Търфа и Филипе Маса. Със сектата сме коцето и фънки на рапа. България, Дубай, транзит. Днеска който е по-пиян, той е най-красив. Чакай. Искам да видя как види на видео с другия чест. България, Дубай. О, да. Днеска който е по-пиян, той е най-красив. О, да. И въобще в хип-хопа с масна песен, дето най-накрая става и за тик-тока. Не, бе. Сунов Баленсиага кроп топ. И жена ми спря да казва, че харча като идиот. С моите тигри натискаме нон-стоп. Аз съм дроп, тя е топ, заедно сме дроп-топ. Маликъв си шегаджия. Балкански тигър, чувствам се като чурбаджия. Седим ли на маса, обещавам да не пия. Да. Брат, тук каза не по-пълна простотия. Мамо, живота ма дърпа. Брат, да. Такива обичам, брат. Един куплет да смена два пъти. Всеки път, като вземи направи някой песен, си викам, не бе, тук всеки да си направи върса до край. Такива готини работи, защото има за игравка, Да си брат. подават, бе. Малко цак, дай си А говоря. между другото, всеки път, като го видя секта с това горнище на раета и се сещам за това малки от семейство Адамс. Това ми изниква в главата. Има някаква прилика, между. Има. Просто оня беше нисък и топчест. Да, това А дълго. секта е висок и изпит. Че в главата е едно и също. Така, да. Мой брояча превърта. Ей, шматки, никой да не мърда. Чакай, никой да не мърда. Идвам с моите на балон, леле малеле. Тая вечер си с нас, бейби, няма не. Абе, наборе ще пием или да, добре. Зек, да, домле. Джинзи певици са мъчат да са Мария Илиева. Не ме е без за Любо Киров и Дара Екимова. Това не е дис, просто много ми лепна римата. Принципно са кефе и на темата. Брат, те... Дали ни прикалява малко или много добре беше това, брат? Чакай само пак. Значи, какво каза? Джинзи певици са мъчат да са Мария Илиева. Не ме е без за Любо Киров и Дара Екимова. Това не е дис, просто много ми лепна римата. Принципно са кефе и на темата. Добре, бе. Джензи певици се правят на Мария Илиева. Кой ли визира лирическия герой? Явно никога няма да разберем. Теб кой изобщо да слуша? Мама ви хамава, ще ми дойде до гуша. Не искаш смок, нищо, че вече не пушаш. Ще го дам направо целия и ще капе сос от душа. Вика, че за медно чепе няма втори тип кът мен. Не отнема, не да питам вече днес какво ще ядем. Кът напъраш от Диария, отгоре им серем. Връзката Тръмп и Мелания е по-стабилна от твоя генг. Живота ма дърпа. Дай газ, мой брояча превърта. Ей, шматки, Никой да не мърда! никой да не мърда. Идвам с моите на балон. Тая вечер си с нас, бейби, няма не. Абе, наборе ще пием или Да, добре. Зек, да, домле. Пием или малеле. Майко, убил я, брат. Стане ли ръка? Дори да кажа всички викат да, добре. Зек, да, домле. Брат! Аз ти казах, че му води ли тук ще има нещо забавно, брате. Дай сега ми какво ще го смесиш. Идвам с моите на балон, леле, малеле. Тая вечер си с нас, бейби, няма не. Абе, наборе ще пием или да, добре. Зек, да, домле. Раз, два, три, дай да гърми. Дай да ги правим, да не Знаете мъжи, Мале, направо се отидохме на участие, брато. Направо на участие тук, мале. Мазничко. Как гърмат, брат? Направо ги убива. Така, давай текст. 1, 2, 3.
Бум, дай сега един по един. Почваме от тему, няма какво да стане, брат. Много ми е забавно това, дето е направил. И то пинг-понг, дето си правят Мамо! с секта. То почва с мамо! Живота ма дърпа! Брат, това е начало. Мале, ако пускаш това на лайв, брат, направо ще има мамо! Сектича Сектич, добре. няма какво да го коментираме, Секача няма какво, но Виксъна. Брат, ако ще хейтиш до край, защото, нали, само да вкарам главичката, то рамене няма. Влиза целия. Никой да не са такова от 0 до 100, колко си даваш, даже предната песен на секта. О, как са навързани, брат! С песента на секта, кой дали ти пука, дали не ти пука, който иска да се обижда, който няма да се обижда, да не се обижда. Много добре. Много си е Нали знаеш кой се обижда? Кой се обижда? Той, който вярва, че в думите има истина. Сектата обаче, брат. Такива колаборации му трябваха преди много време. Хубава, готина, така, приятно Точно направена колаборацийка, малко по-различна, не е върс за върс, а е в този върс има от двамата, в припева има от двамата. Много. Така, усещаш. Тежички. И тримата харесвате ми. Браво. Бита е Генгста шит, брат. Генгста шит. леко арабски елементи. За клипа казах преди нещо. Клипа на Не, клипа е брутален. Стреско, без никакъв стрес е направил брутално яко нещо. Много. Ами, 2 пъти. 1, 2. Има ли хора, които са тук да се забавляват? Не, бе. Датите, които може да се видиме, може да видите отдолу. Точно така. Ако не, посети си предишното видео, там ги казваме накрая. Така, също така отдолу в коментарите може да видите и най-вероятно вече може да имаме такова. Промокод за Макарон БГ. Това искаш да Ако кажа. се чуете какво да подарите, това е мястото над 250 преживявания. Let's go! Мамо! Слушай сега. Сили го е! Мамо, Живота ма дърпа! дай газ, мой брояча превърта. Ей, шматки! Чакай, никой да не мърда. Го покажем пак. Оп, Коди. Това е студийното духче Коди. Няма време няма, работите камери. Звука къде е? Няма звук. Мамичката му както винаги въртя. Изкара ли го? Да. Я как е твоя? Добре. Хубав е, не? Бас, аз тъмън си викам, тук съм вече отворен, брат. Мога да правя каквото си искам, мога да правя клекове. На глава мога да се върта тук, виж хеликоптер мога да въртна един, разбираш. Обаче, искаш ли е само да направя нещо? Хеликоптер ли? Чакай.